Здравейте и добре дошли в Harmony, нашата интерпретация на елегантен дизайн в малко жилище. В него може да се докоснете до естетиката и стила на нашето студио. В проекта заложихме на материали с високо качество в партньорство с италиански и испански брандове. Нашата мисия е създаване на пространство, лишено от излишни детайли, така че собствениците да могат да го превърнат в собствен дом. За нас е важно да изпипваме всеки детайл, държим на качеството. Кухнята е италианска с всички удобства за едно домакинство. Предимството на тези кухни е, че имат голямо разнообразие на материали, като същевременно стават готови за много по-кратко време. Въпреки че дизайнът е по-стандартизиран, за нас беше много важно да имаме интересни акценти, например този тапет зад леглото с флорални мотиви, който ни пренася сред природата. Освен за да скриеме отоплителното тяло, изместили сме дивана в ляво, за да може да се обособи, евентуално в бъдеще, работен кът.